любов и благодат, само ти си цар на моята душа. Само ти си цар, само ти си цар, даряваш мир, любов и благодат, само ти си цар на моята душа. Когато си до мен, аз вярвам само в теб. Когато си с мен, аз виждам само теб. Когато си до мен, аз вярвам само в теб. Когато си с мен, аз виждам само теб. Само ти си цар, само ти си цар, даряваш мир, любов и благодат. Само ти си цар на моята душа. Само ти си цар, само ти си цар, даряваш мир, любов и благодат. Само ти си цар на моята душа. Когато си до мен, аз вярвам само в теб. Когато си с мен, аз виждам само теб. Когато си до мен, аз вярвам само в теб. Когато си с мен, виждам само теб. Само ти си цар, само ти си цар, даряваш мир, любов и благодат. Само ти си цар на моята душа. Само ти си цар, само ти си цар, даряваш мир, любов и благодат. Само ти си цар на моята душа. Само ти си цар, само ти си цар, даряваш мир, любов и благодат. Само ти си цар на моята душа. Само ти си цар, само ти си цар, даряваш мир, любов и благодат. Само ти си цар на моята душа. Няма като те. Ако любовта ти прославиш се в немощта ми, бъди истина си ти в живота. Ти си любовта, Исусе, ти си любовта. Огромна е татко любовта ти, прославиш се в немощта ми. Път истина си ти живота, ти си любовта, Исусе, ти си любовта. Само в твоята ръка съм сигурността. Ти не даваш, Боже мой, както давам ми света. А ти ми даваш, Боже мой, да живея в любовта. Огромна е татко любовта ти, прославяш се в немощта ми. Път истина си ти в живота, ти си любовта, Исусе, ти си любовта. Огромна е татко любовта ти, прославяш се в немощта ми.
Път истина си ти в живота. Ти си любовта, Исусе, ти си любовта. Огромна е, Татко, любовта ти. Прославиш се в немощта ми. Път истина си ти в живота. Ти си любовта, Исусе, ти си любовта. Огромна е, Татко, любовта ти. Прославиш се в немощта ми. Път истина си ти в живота. Ти си любовта, Исусе, ти си любовта. Thank you.
после всичко, което претърпял си, ще види славата ми. Ще види славата ми. След всичко, което преживял си, след всичко, което претърпял си, ще види славата ми. Yes.
Хвалете Бога в светилището му. Хвалете го в небесния простор, дело на силата му. Хвалете го за мощните му дела. Хвалете го според голямото му величие. Хвалете го с тръбен глас. Хвалете го с псалтир и арфа. Хвалете го с тъпанче и хороиграене. Хвалете го с струни инструменти и с свирки. Хвалете го с високозвучни кимбали. Хвалете го с възклицателни кимбали. Всичко, що диша, нека хвали Господа. Хвалете Господа. Алелуя! Йешуа, але! Ще те хваля аз, Йешуа, алелуя. Ще те хваля аз, Йешуа, алелуя. Ще те хваля. Nasty.
Слава Господа, живот и смерть.
svetli star, živeja Bog znamenija i čudesa, život ispunjen, slava Tana Gospoda, staro to premina i vsičko stana novo, minalo vas njamam, a podeše. Sleep.
Я дом самотек.
душа, небесен башка, и той се кричи за мен. Имам башка, небесен башка, и той се кричи за мен. Аз имам башка, небесен башка, и той се кричи за мен. Имам башка, небесен башка, и той се кричи за мен.
и настовия никол. Ще попитате защо. Привилегия, защото те избраха Боги и Борислава, избраха да направят първия рожден ден на Никол в Афганистан. И ще ви кажа защо, може да попитаме и тя. Но това, което аз мисля, е, защото тя е от Бога. И след като тя е от Бога, според вас, кое е нормално да направим? Когато Бог ни дава нещо, нормално ли да го посветим на Бога? Много често ние вземаме даровете, които Христос ни е дал и ги слагаме в света. Слагаме ги в краката на Сатана и затова той се прави каквото си иска. Но когато ти оценяваш това, което Бог ти дава, ти продължаваш да посвещаваш това нещо на Господа. И това, което те правят сега е да благодарят и да оценят това, което той е дал. Защото това семейство е благословено семейство. Благословено семейство, защото те решават в най-хубавия момент от живота си да бъдат с Христос. Много хора казват да и амин, казват алелуя на целия си живот, на всичко това, което Христос прави за тях. Обаче, когато дойде един щастлив момент от живота им, като рожден ден, сватба, битуренска, каквото и да е, те оставят Бога настрани и започват да окажат на Сатана със светски неща. Но ето ние тук виждаме много благословено семейство, което решава да направи партито си така, както Бог иска. Да, докато мине молитвата, нека я разхожда тази ръка, друга ръка. Вярвам, че нали, ние няма да бъдем дълги, защото това е парти, нали, това е рожден ден. Аз искам да дам думата на семейството, ако имат да кажат неща и мислят, че имат какво да кажат, защото това е много важен момент. За мен е важен момент като пастор, но знам, че за тях е много важен момент. Аз съм щастлив, наистина съм щастлив и вярвам, че Бог е приготвил много голямо благословение за това, което вие правите. Ами, аз искам да благодаря на всички, които ме уважиха и които дойдоха. Наистина, го оценявам. Какво да ви кажа, не знам. Ти беше по-горно, ами, искам да благодаря на Бог. Почти всички знаете тук, как съм се запознал с Боби, как сме тръгнали в Бога. И на първо място искам да благодаря на Бог за това нещо. Ако не беше той, първото, което ние нямаше да се познаваме, ние сме от два различни града, в смисъл от единия край на България, от другия край на България. И това без негова намеса нямаше как да се случи. Аз съм наистина много благодарен. И наистина не съм подготвен. Да благодаря на Бог, че сме тук на това място, защото ако Той не бе решил да бъдем тук в този час и да славим Неговото име, нямаше да се случи. Благодаря на Бог за моето семейство, за моя съпруг и за моето дете, че Той всеки ден е с нас, до нас, пази ни. Каквото и да правим, където и да отидем, Той е с нас и Той заслужава цялата слава. Тогава бях разбоен, не знаех как да постъпвам. Събрах вярващи и невярващи. Аз не знаех къде да отивам, от коя страна да отивам. И сега мога да кажа, че радостта ми е двойна, защото те избраха.
тук натам мога да пожелая на Николчето от тук натам на стотния рожден ден пак да е в Бога. Защото има двама сина и цял живот си мечтай за дъщеря, но Господ ми е даден.
живее със себе. Раните ми ти целаваш и аз ще те хваля. Помажи ме със себе. Помажи ме със себе.
ли нас тут, казва ли нас тут, кай ги дала тут, ке я бро. Каква ли нас тут, казва ли нас тут, кай ги дала тут, ке я бро. Каква ли нас тут, казва ли нас тут, кай ги дала тут, ке я бро. Каква ли нас тут, казва ли нас тут, кай ги дала тут, ке я бро. Погледна ли слънцето на мен?
blagoslovi nas, a mare bele. Prehvali nas les, preslavi nas les, prehvali nas les, preslavi nas, a mare bele. Мъжът, Адам, той каза, не е добре
човека да бъде сам. Затова ще му създам помощник Ева, която ще бъде спътница в живота на този човек. И когато Ева бе взета от реброто на Адам, понеже му бе даден дълбок сън, когато той се събуди, когато ми каже наси до себе си, той каза, тази вече е костите ми, плътта ми. Затова казва Божието Слово, човек ще остави майка си и баща си, ще се привърже към съпругата си, те ще бъдат едно тяло, едно цяло, една плът и живота, който те ще го продължат с водителството на Святия Дух, защото тронното въже не се къса. И аз знам, че Бог е винаги с тях да дославя връзката им, те имат граждански брак, само да подчертая. Но още по-благословено е, когато двама души застанат законно и обявяват своята връзка, своят съюз пред Господа, защото Бог да дославя всяка една връзка. Другото, което искам да кажа е, апостол Павел казва, да не се приемаме несходно с невярващите. Тези, които не са омъжени, тези, които не са женени, искам да кажа, внимавайте с кого се събирате и с кого решавате да продължите целият си живот, който ви предстои, защото това не е един ден, два дни, това не е една седмица или един месец. Вие се събирате, за да бъдете заедно през целия си живот. И тая вечер в случая, аз много се радвам за Боги и за Богислава, че дойде този прекрасен момент да ви величаеме. Преди да си размените кълките, аз искам да ви дам, ако желаете, ако питат мене, аз ще кажа да, имам голямо желание да кажа много неща. Не сте подготвили, как не сте подготвили, не чакате да се планира толкова много време. Знаете, че ще ми се даде дума да кажете нещо, това е много важно. Ако попитам сега някой от вас, искате ли да кажете нещо за това, за вашето време, да се спомни, да се върне назад. Примерно, когато мен ме очаква в църква, ме питаха толкова неща, изпитваха ме дори, мога да кажа, че бях много щастлив в този ден, защото имахме духовна сватба, имахме венчавка на църквата, беше толкова благословено и се радвам и съм щастлив и заявявам пред Бога, че Бог е този, който благославя съюза ни, когато всичко е според Словото на Бога. Ами? Аз много се радвам, аз показах преди малко. Радвам се, че Бог ме среща с нея. И вярвам, че от този момент, от тук на там, тези малки недоразумения, които имахме с нея, да ги наречем скандали, от тук на там, вече те ще прекъснат. Мисъл, че изчезнат от нашия живот. Може би Господ чакаше, нас не чакаше от много време да го направим това. И сега е момента, който прекрачваме прага и се решаваме да го направим. И вярвам и се радвам, че от тук нататък живота ми ще се промени. Алелуя! Добре, нека да си справиме. Вие вече заявихте на брака, че сте съгласни, че сте заедно и това е факт. Ние го виждаме. Аз ще ви помогна, за да размените палките си. Нека да ръкопляскаме всички. Нека тяхната любов да няма никога край. И когато има проблеми, само любовта ще ни помогне
моите проблемите. Бих казал, нека първо Божия любов да бъде агапа любов, защото любовта дълго търпи, любовта всичко прощава, на всичко се надява, не държи сметка за зло. Да, това е. Нека Божия любов да бъде с вас и също така вие да се обичате като влюбени, както в началото, така в посредата на мая и след това в края на вашия брак. Отново да бъдете така, както в началото. Никога не забравяйте, че Бог ви е оставил да бъдете заедно един и друг. Амин. Добре, първо ще помолим Бог ви да постави хълката на Борислава. Катка, гледай към нея, гледай нея. Да потаскайте. Алелуя! Нека много ли имаме смети! Алелуя! Алелуя, Господи, благодаря ти! Алелуя! Искам да помоля Коло, Невена, Емили Кина, гостите и Весето, семейства, заповядайте, Светла, Стефан Ян, семейства. Пепи, гледа за семейство, да, заповядайте. Митко и Петя, семейство, заповядайте. Чани, за първ път казвам твоето, приятел ми, заповядайте. Застанете на средата. Айде на колене. Всички твои бидеха да ги заобиколим. А така. Забравих Вера. Точно така. Але ми Светла, ела. Не на колене. Алелуя! Нека протегнем всички семейства. Нека да изговорим, нека всички семейства, нека да повтарят мене. Господи, ние изговаряме върху това семейство. Животовека, благословения от Второзаконие, 28-та глава. И не само да дойдат, но и да почиват. Азиси, елате и вие, вие сте си семейство. Алелуя. Господи, аз те моля Твоето помазание сега да бъде върху тях, Господи Исус. Изливай Своето благословение върху тях. Аз ги благославям в името на Исус. Святи души, аз те моля, изливай своето благословение. Нека любовта е, никога да не спира. О, святи души, укрепвай тая връзка. Също време, но ние, Господи, да разрушаваме всички, абсолютно всички атаки, които са върху тях, ние разрушаваме. Всички разводи разрушаваме. Изговаряме изцеление на бракове. Изцеление на бракове в името на Исус. Бог ви призовава, имате послание тази вечер. Бог ви призовава специално служение за изцеляване на бракове. Дух на съвет и мъдрост върху нас. В името на Исус. Шина, Сумиш. Шина. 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 Шина.
Библия и Господи, ние застаме пред трона на благодата. Представяме какво да си и какво да дъщеря, Господи. Ето ние точно сега ги поставяме на високи места, поставяме ги в небесни места. Ние казваме, Господи, да бъдат скрити. Нека да бъдат скрити в Исус и с Исус да бъдат скрити в Отец. Нека да бъдат скрити от всяка тъмна сила, нека да бъдат скрити от всяка тъмна власт, нека да бъдат скрити от всеки демон на раздяла, нека да бъдат скрити от всеки дух на опресия, от всеки дух на кавга, на раздори, на притеснения, на теснения. Ние говорим да бъдат в небесни места. Ние говорим да бъдат поставени на високо. Ние говорим да управляват, да доминират, да управляват, да доминират в името на Исус. Ние точно сега говорим за тях. Управление, Татко мой. Нека, Боже мой, както е писано в Твоето Слово. И те двамата няма да бъдат вече двама, но ще бъдат една плът. Аз пророкувам за тях да бъдат една плът. Аз говоря тази вечер за тях, те да бъдат една плът. Аз изговарям, те да бъдат семейство, което ще бъдат пример за една плът. Да мислят, да действят, да живеят, и нека да премине от духа, душата и до тялото им. Нека да ги докосне, да ги промени, да ги съживи и нека това слово да проработи за тях. Аз говоря за тях, Господи, защи ме точно сега. Сега нека да повторим нещо за тях. Тази вечер ние изговаряме защита в името на Отца, Сина и Светия Дух. Ние ги поставяме в небесни места, да бъдат скрити от всяка тъмна власт, от всеки един демон, от всеки един дявол, да няма достъп, да няма власт, да ги защитава Исус, да ги пази Светия Дух в името на Отца, Сина и Светия Дух. И всички се усяли и казваме Амен. И дайте цялата слава на Бога. Нека да останем така за малко. Нека да останем така за малко. Тейца ти, Господи. Пророкувам в живота им, Господи. Шиас.
мисля, че това е. А, чакай да иска да кажат нещо тук, стойте, става вече по-голещо. Благодаря, че ми даде тази възможност. Искам аз да кажа нещо, което е за насърчение и да благословя това семейство. Познавам Боги, може би преди 7-8-9 години и го обичам наистина като мой брат. Винаги в най-трудните моменти той ми е помагал. Благодаря на Бога, че имам възможността да познавам и неговото семейство. Той е прекрасен, брат му спаси. Мога да кажа за Боги, че той е един уникален човек. Благодаря на Бога, че избра да извърви пътя на Бога, да познае Бог в нов начин. Радвам се за Борислава и вярвам, че той ще бъде мъж, който е глава, не е опашка. Вярвам, че Господ ще те благослови с божествена мъдрост, да извървите пътя заедно и да опазите вярата до край. Благославам те, Боби, обичам те и тебе. Знам, че знаете, че винаги може да разчитате на нашето семейство. Знае Боги, че аз съм винаги до него, в каквото и да е моето семейство. Аз съм неговата по-голяма сестра. Благославям те да почнеш да раждаш неща от духа. Отровата ти да ражда неща от духа, Боби, защото ти си мъдрата жена, която се гражда дома. Благославям те, че дава чадата си да видиш. Благославям те да бъдеш мъдра на всяко едно отношение. Винаги да се доверявате на Господ и благославям ви да бъдете на здрава основа стъпили, на здрава канара, да бъдете пример за всяко едно семейство. Честит рожден день, честит рожден день, Мико, честит рожден день.
Небесен баща, и той се грижи за мен.
Значи тук да кажем, не влагаме никаква традиция, да не се съгласи някой. Никаква традиция не. Сега ще видим кой е по-силен, кой ще вземе по-голямото парче. Ама не дей да се слагаш там ръцете. Тя е по-слаб със съд, на нея пол. Ти хвани пол тук. А, така. Айде да видим. Е, добре, де, Боби, как позволяваш, човак се случи? Не си, Бог да ви благослави. Айде на тебе. Айде, ето и на мене първо. Къде е Валентина? Валентина обича богачи. Yeah.